Стани спасител, когато някой има най-голяма нужда една минута. Толкова понякога дели живота от трагедията. Когато някой се изгуби, когато огънят приближава, когато хаосът вземе превес, някой трябва да направи крачката напред, да поеме отговорност, да бъде спасението. Тази идея стои зад създаването на Съюзът на българските спасители, общност от доброволци, които действат при бедствия, аварии и кризисни ситуации. Можеш да се включиш в издирвателни мисии, в подкрепа при пожари и пътно-транспортни происшествия, при бедствия и кризисни ситуации, а можеш да допринесеш и чрез организация, обучения, превенция. Ти избираш своята роля, ти решаваш кога да бъдеш част от мисията. Не ти трябва суперсила, нужно е желание да помагаш, самостоятелност, стабилни обувки, малко храна, готовност да се организираш и да тръгнеш, когато някой има нужда. Можеш да си от всяка точка на България. Участието е по избор, но смисълът е огромен. Представи си усещането да знаеш, че благодарение на теб някой се е прибрал у дома, че нечий баща, дете или приятел е жив. Това е смисълът. Съюзът на българските спасители те очаква, защото доброволчеството не е хоби, то е изборът да бъдеш значим.